Значи, реално погледнато, имайки, нали, опита да съм карал 53-ката Мерцедеса, 340-ката BMW-то, мога да кажа, че това на скорост се усеща по-бързо от 340-ката. Нали, говоря в километри, не е самото чувство, ясно е, че там назад, но баба. Но ускорението може би да е равно на E53-ката. Да не забравяме, тук имаме SUV, там имаме спортно купе. Повече няма на къде. Сега като я караме тая кола и момента, нали, от който я купихме и се поразрових малко повече какво ще получиме, би ми било много интересно да се кача и в Audi RSQ8 или пък в Urus. По обясними причини, там разполагат със същия двигател, пак същия на Audi V8 4 литров. Предполагам, ще гърми по същия начин. Нали, интериора не е особено по-различен. Единствено, което сещам, че тук получаваме малко повече място. Имаме за още двама човека. Иначе би ми било много интересно в динамичното каране как биха се представили, защото все пак човек, който си взима Урус, смятам, че мисля, че получава нещо повече, но аз, карайки го вече това, не знам какво повече може да има Уруса. А някой ден